Аре, бе, как ти дела? Добре, здравейте. Сега ще ви покажа как се баца с Facebook. Тук с мен е Дагастер или там, вече кафе, аз не знам. Пича. Да. Лагва ми по-малко от обичайното. Това е добре. Уху! Компа ми сам се подобрява. Мате! Така. Ако аз не се чувам, ще аз гафам. Тева, бъгна ми се клипче. Сашо! Не гледайте, това не е моят Фейсбук, това е на ясно на никъде. Просто е така влязох в него. Спомени Митко Штурия, бе. Да, Митко Штурия. Моята душа. Моята душа. Моето имание. Сега тук си проверят известията, съобщенията, поканите за приятели. Това така би трябвало да е вашата снимка, вашето име. Тук ви покажа те, които са на линия. Тук търсите приятели. Тук това е началото, значи самото е това. Тук цепите и влизате в профил. Снепи се слагали с едно. Друго. Ако знаете как да стигнете до тук, също и как да си направите си излезам от Фейсбука на този непознат хубав човек. Айде, излез! Излезам по тетния път. Излезе. Опа. Много готино. Добре, собствено име. Нещо такова. Пише клипче. Опа! Сашо пише клипче. Фамилия, нещо такова. Тук някакъв тъп имейл, тук някакъв тъпа почта. Много хора изберете пол. Защо няма друг? Добре, мъж ако сте мъж. Жена ако сте жена, педерас ако сте педерас. Ден някакъв си. Месец някой си. Добре. Добре, бе. И тук слагате някакво само АБВ и това е. Да, добре. И това. Чега, бе. Мога да покажа и още нещо. Имам още време. Майкъл Джордан is the best.